Какво правите? А ние какво правим? Знаете ли какво правите? Не. А искате ли да разберете? Не. Айде. Колко ми се молите? Знаеш колко ти се молим? Промокод играчи 5 за 5% отстъпка от Jim Beam, толкова ти се молим. Виж, Jim Beam ни подкрепят, в това видео ти не ни подкрепиш. Ами момчета, това са братя. Всички. И сестра. От една майка. Двойки. Не бе, не тройки. Са. Двойки. Двойки. Аха, и ние трябва да познаем кой с кого е брат или сестра. Право и ти, много си умен. Все едно си го мисля това видео. Обаче, има една уловка. Една от двойките са фалшиви братя и сестри. А имаме ли право да ги питаме нещо? В първи кръг нямате право да ги питате нищо. След това може да си задавате въпроси. Само по външния вид ги разпределяме. Mm-hmm. Добре, значи първи кръг визуално, втори кръг можем да задаваме въпроси, трети кръг е вече финално. Добре. Визуално никой не си прилича. Я, очите. Сини очи. Сини очи? Светли малко, да. Не са сини. Я, окукурис. И пак са светли. Твоите са тъмни. Твоите са светли, нали? Да. Ама те и по лице никой не си прилича с никой. Да, бе, те всичките са различни. Мога да почнем с момиченцето, защото ако познаем нея... Ще познаем и другите. Ми да. Еми на момиченцето брат И е... Може би той, защото е до нея. Това е много лесно. Тя се намръщи, тя ни подсказва. Е, това е брат И. Warning. Това е брат. Добре, застанете един на друг. Застанете един на друг. Я се усмихнете. Изглежда като батко. Ето да, отиват си. Ти много трепериш тук. Какво пиши? Addiction, наобратно. Да. Съдемо ли ти? Не мога да ги питаме. А, нещо ми не говориш. Да. Моля, не знам. Побради. Това е много трудно. Добре, побради. Побради. Той няма. Той няма. И те няма. Той никой няма. Те само двамата има. Те са братя. А чакай, има и фейк братя. Има, да. Мале, не знам. Аз мисля, че те двамата имат нещо. Може да се гаджат просто, не брати. Да. А виж, той има изявени скули и се стоят по еднакъв начин само те двамата. И той. А, и той. Как да станат на глава, ли? Еме, така. Той май няма брат тук. Но му има сестра. Виж как гледа. Той. И той, да. Я а, прилича с ми някакси. Имат някакво, е тук устичката им е... Може ли ти да си размиш място с него? Добре. Значи вие двамата и вие двамата 100%. За тях не съм сигурен, но за тях съм 100% сигурен вече. А, виж им очите, бе. Да, и стоят. О, те си познати. Сега като ги гледаме. Добре, вие сте първите. Виж, той е прилича на Джеси Пинкман. Да. Верно е. Между другото и те двама да си приличат. Виж. Повежите си приличат. Да. Да. А може да ги гледаме отблизо? Да. Ще ми е трудно. Ще изнявам на патричка. Не хапвам с пуко. Стария баба. И темата една хилчи. Аз съм почти убеден. Чакай сега. Те двамата. Да. И той, той да са фейк, брат. Еми... Да. Добре, значи ти се размени с него. Ми аз мисля, че е така може според би. Според мен са познали 100% всичко. Цак. Коя двойка познаха Павката и Цака? Май никой не дигне ръка. Някой дигне ръка? Няма да го кажа. Не можем да знаем още. Добре. Ти се издаде. Аз съм се издал. Еми да. Защото аз се смях надолу и ти почна да ми се смееш ти надолу. Не, Мишо, ти просто копираш моите мимики. Защото... На клипа се видя, че ти ме копираш. Аз да копирам тебе. Еми ти ме изкупи. Аз съм 4 години по-стар от тебе, бе. Я муквай. Не, верно. Добре, с въпроси. Вече можем да задаваме въпроси. Как се кажеш? Кристиан. А той? Казвам. Откъде си? От Петрич. А ти откъде си? От Надежда. Ти откъде си? От София. А, е. Той имам по-малко от кола, твърдо. От София. Ти откъде си? От София съм аз. О, ти? Тях сме ги от цели. Пазарджик. Пазарджик, Петър. Аз съм от Чепинци. Ти откъде си? Аз съм от... Добре, не казвай. Не дай да казвай. Тя, защото знае, че ще се издаде. Да. А ти? От Варна. Чакай, Кристиян, ти как се казваш? Рафаел. Рафаел. Кристиян. Да. И Рафаел. А ти? Дани. Дани, ти? Антонио. Антонио. Валентин. Валентин. Константин. Ани. Ани. Бождар. Мале, никой не си отива с имената. В смисъл, не мога да кажа, това са двамата братя, Рафаел и Роджер. Какво най-много не харесваш брат ти? Може би, като ми досажда нещо. Какво ти досажда най-много брат ти? Биеме се за PlayStation. Той е по-голям или по-малък? По-голям. По-голям е. Аз му гледам реакциите. Да, и аз така.
Добре, де. Ти, ако би имал брат, как би го ударил? Покажи на него, примерно. Еми, зависи колко е голям и колко пакости прави. Добре, задъбахме в тях двамата. Аз си мисля, че задъбахме, да. Мисля, че те си двамата, те си приличат. Брат, ти носи ли очила? Не знам. Никак не знаеш, не го ли познаваш? Не знаеш, брат ти ли? Хой следващи. Ще може да има сестра. Да, може. По принцип, може да има и сестра и да не е дошъл с нея. Ти по-големия ли си? По-малки. Е, лъжиш. Ще се лъжа. Но то ние не можем да сме сигурни. Нема, казвай, те истината. Лъжиш ли? Тя Ани ще си признае всичко. Кой е батко ти? Това батко ти ли? Не знаеш? Не, не знам. Това батко ти ли? Не. Това батко ти ли? Не. Това батко ти ли? Не. Това батко ти ли? Кой? Той. Дани. Да. Тя мога да лъже? Да, може между другото. Добре, какво не харесваш, брат? Еми, че ме тормози и ми изгасва телевизора. Ти би ли угасил телевизора, момиче? Да. Добре. Добре, разменете се вие двамата. О, погледна го. Да. Нали каза, че си по-малкия? Не знам. Сега да ни се караш после. Добре, те двамата остават ли? Мисля, че да. Виж как седете еднакво. Те са абсолютно еднакво. И погледнаха еднакво надолу. Добре, аз се смей. Той не може сега да се засмее. Джеси Пинкман, той е лош. И той... И долата се смяха добре. Да, да. Еднакво. И там... Тя си призна. Да. А може и да добре да лъже. Може, те да знам. Ма... Детските очи са най-искрени. Добре, пари кръг не беше така, мани. Вас сега какво да ви правим? Кой номер обувки носи, брат? 44. Кой номер носиш? 42 и половин. Лъже. И аз така мисля. Аз мисля да ги оставим така. Да. Така? Добре, айде. Ти кой мислиш, че? Ми, не че знам. Те са импостерите? За него съм сигурен, че е импостер. Той от Пазарджик е импостер. Причина с Камаджия, да? Да. Въпросът е кой е неговия брат. Той е по-ми прилича, между другото. Той е брат. Абе, много знаете тук да лъжете. Двойките, които са познали, да си дигнат ръка. О, чух шумкане. Аз не чух. Поне моля ли кажете колко сме познали? Не мога да ви кажа. Две сме познали. Много добре. Дишо кажеш, че ти тормоза. Аз съм толкова мил към тебе. А ти как ми загасваш детските, когато аз ям? С любов. От любов? Да. Изгасна с телевизора на майка ми, баща ми. Това е другата. Кой ял повече бой? Брат или ти? Той. Кой е той? Ти го как посочи? Те са трима. Те са трима, аз им трима брати. Милички. Ти си импостър от всякъде, ей. Не знам. Причина човек, който би измамил всички. Не знам. Той е дошъл от Пазарджик да ни измами. Ти носил ли си лещи някога? Очила? Коя е любимата игра на брат ти? Май лига. Някак че нещо лошо за лигата. Аз не разбирам. Трандамер. Той е смотан. Не знам. Коя е любимата игра на брат ти? Фифа. Всяка една фифа е по-хубава от предишната. Не. Да. Всичките са еднакви. Не, такъв отговор търсих. Такъв отговор търсих, ама... Няма такова нещо. Я се поздравете и вие двамата с вашия любим поздрав. Не го чакам. Я вие двамата. Ама малко по-такова креативно. Ние нямаме поздрав. Що сте брати? Не, брати сме. Ще подаде. Това е типично братско поведение. Няма да подаде ръка. Да, обаче не сме ги познали. А макар че пък ние може и тях да не сме ги познали и да... Не, спортсмен те са. Може и тях да сте ги обърли. Възможно е. Може всички да сте объркали. Не може. Между другото, може тях да не сме ги познали. Тя може да ни е излъгала. Батко, ти има ли гъдъл някъде? Не. Да, бе, не. Няма никакъв гъдъл. Скубиш ли му косата? Не. Защото той няма. Биш ли му чомбери? Добре. Не. Трудна работа, децата. На три. Вие двамата кажете любимите си ястие. Едно, две, три. Бургети. Различни кухни. Вие двамата кажете любимата си порода куче. Едно, две, три. Белгийска овчарка. Овчарка? Ама Белгия, Германия. Да. Вие двамата кажете любимия си отбор. Едно, две, три. Левски. ЦСКА. Еми то се случва понякога, братя, да... Не, много рядко. Ние имаме различни отбори. На колко си години? На 18. 19. 24. 18. Значи те няма как, защото иначе трябва да са близнаци.
Не се сетих между от тебе. Ма нали знаете, че може да има и доведени братя и сестри? Не, не знаехме, че може да има доведени братя и сестри. Верно ли? Ще не викна близнаци. Да не е по-лесно. Не, не, 18 и 18 е... спортмен няма как. Аз така мисля. Но пък ако са доведени? А ти 24. Може да са разнояйчни. Какво значи това? Все малко си. Те са по-близнаци. Вие на колко години си? Колко ви е разлика? Аз това не го познам. Ясно, добре. Как ще кажеш на непознат, то не го познавам, ако не ти е брат? Но ти обиди, Шамар. Говорихме си за FIFA преди малко, станахме си приятели. И двамата сме от Ман Сити. Кур за Ман Сити? Поне от Тотнам даже по-добре. Ева. Само Тотнам. Излагал съм го този смешник. Между другото, имате най-крути как... Те са сигурни, те са сигурни. Те от началото са ясни. Вижте, той за мен е импостър. Ти реши кой е другия импостър, дойде са братя. Той е другия импостър, за да те двамата са братя. Той е импостър, те двамата са импостър, те са братя. Така мисля, защото де да знам. Добре, размете се ми двамата. Между другото, виж, имате еднакви уши, те двамата. Не се базикам. Как ще имате еднакви уши? Имат абсолютно еднакви уши, човек. Не, не ми си по-ръбести. А, да, е, това е хомо еднакво. Да, да, това е като неговото, ясно. Окей, така сте ги наредили, но коя според вас е фалшивата двойка? Е, те двамата. Те причат на кръците от сам вкъщи. Двойката високия и по-нисички. Не, че си... Защо преценихте, че са те двамата? Имаш от Варна Пазарджик. Да. Но той може да не е от Варна, аз мога да съм от Пазарджик. Но що лъжете, бе? Да ви е по-трудно. Ето тя как не излъга и си каза. Да. Тя е миличка. Айде, дигайте си ръцете, ако са ви познали. Айде, нашите! И те сме познали. Ти си импостър. Те са ясни. Добре. Буквално се запознахме в 6:30. Да, аз го сутринта. Каза, че си изпуснал влака и аз го взех от гарата и откарах. Много си тъп, шо ме издаде. С кого сте издал, бе? Много ме гледаше, бе, така. Аз съм те гледал. Да, така ми фанаха, брат. Те ще хаме своят слоня другия, брат. Ама те ми познаха и по друго. Ушаците сте еднакви като моите. Аз какво направя? Не мисля, че си приличахме с някой друг. Ние по принцип с него не си приличаме. Ама... Добре, сме доведени. Но те въобще си приличат. Ние сме доведени. Ние сме доведени, брат. Верно ли? Да. Ушите ми са еднакви, бе, хора. Ние си сме доведени, брат. Ние сме доведени, брат. Няма общо родица. Майка ми се мъжи за баща. Нищо общо няма. Освен, че живеем за... Да. А те? Казах ти да можеш повече. Тормози ли те, баба? Абе, наби. Наби го. Няма така. Много те обичам и следващия път повече лъжи. Само няма те взема с мен. А ти не знаеш, че тата Натала се лъжи. Сега за клипчето трябваше малко да лъжиш. Много ме обичаш и не те тормоза, нали така? Хайде, кажи го, че хората си мислят, че съм садист. Защо ме тормозиш? Абе, не те тормоза, бе, човек. Ева, Павка и Цак, познахте ни. Не знам по какво, според мен не си прилича, но Евата. Ей, не е фолвате, това е. Познаха ни. Ева, познахте ни. Мрао, че ни познах. Заблудихме ги като цяло нищо на този тях, към края ни почнаха така ни разпознава, че сме по-старите. Според мен добре се справихме, но можеш и още. Просто не трябваше да питат малкото момиченце и щяхме да заблудим тотално. Малко така използваха. Тя... Използваха съм много гадно просто. Да. Ева, Павка и Цак, познахте ни. Я си кажете истинските имена. Аз съм Николай. Аз се казвам Сиана. Стига тук, това беше от нас за тази вечер. Благодарим и бъдете здрави. Другия път. Празници. И да слушате, да имате подаръци. Това е празниците, вече са минали. Може, не знам. Ано нищо, за вас весели празници. Абе, да и лявайте. И играчи 5 за 5% отстъпка. Айде.